Здравей, България, в минутите след 9, без трансмазнини в храните, които търговците предлагат. За това настоява Световната здравна организация. Трансмазнините се използват при производството на пакетирани и бързи храни. Може би някой от вас ти имат идея. В страшно много неща има такива вложени трансмазнини. В много тестени изделия, например в сладкиши. И сега, според експерти, около 5 милиарда потребители по света са в риск от вредното въздействие на тези опасни съставки. Колко често трансмазнините всъщност влизат в менюто на българските потребители? Ще бъдат ли забранени и у нас? Отговорите от Георги Георгиев сега в рубриката На твоя страна. Здравейте! Макар и невидими за нас потребителите, трансмазнините се съдържат в голяма част от храните, които всеки ден ни изкушават от рафтовете в магазините. Има ги в чипсове, в бисквити, в круасани, в вафли, в торти, в бързите храни, като любимите бургери и пържени картофи, както и в голяма част от тестените изделия. Според данните на Световната здравна организация, трансмазнините причиняват сърдечни заболявания, водещи до 500 000 смъртни случая годишно. Колко често потребителите у нас консумират трансмазнини и могат ли да бъдат събрани в менюто ни? Отговор сега. Лъскави опаковки и примамлив вкус. Сладкиши, любими пържени тестени продукти привличат потребителите от всеки рафт в магазина. Вкъщи имаме малко дете, то се изкушава. Може би по лъскавата опаковка, за тях е магнит. Често обаче в лъскавите опаковки се крият продукти с трансмазнини, разкриват експертите по хранене. Една голяма част от храните, които се намират в търговските мрежи, съдържат трансмастни киселини в най-голямо количество в снаксове, чипсове, в пакетираните храни, като вафли, сухи пасти, бисквити. Придават наистина една по-голяма плътност на храните, в които могат да се вложат, повишават срока на трайност, имат сравнително добър вкус. Именно защото са лесни за преработка и сравнително евтини, трансмазнините все по-често се влагат в производството на голяма част от продуктите, които достигат до търговската мрежа. Тези мазнини са по-изгодни за промишлено производство на различни десертчета, на снаксове, т.е. храни, които много масово се използват. Използват се при пържене в заведенията за бързо хранене, защото са по-трайни и многократно могат да се използват. Ползите за производителите обаче се превръщат в риск за потребителите, казват лекарите. Това водят до повишен риск от сърдечно-съдови заболявания. Главно повишават лошият холестерол и намаляват добрия холестерол. Голяма част от пациентите, които влизат в кабинета на кардиолога доктор Яна Найденова, са именно с проблеми с теглото и нормите на холестерола. Първи признаци на системната консумация на опасните мазнини. Доста често се срещат пациенти с висок холестерол, което се наблюдава и в много млада възраст. Това натрупване, когато е вече високостепенно, може да доведе до запушване на артериите. Може това да доведе до инфаркт, инсулт. И резултатите не закъсняват. Трансмазнините са отговорни за смъртта на половин милион души по света всяка година. Особено в по-бедните страни, показват данните на Световната здравна организация. Установено е, например, че ако се увеличи количеството на трансмазните само с 2%, риска от сърдечно-съдови заболявания се повишава с 23-25%. Затова и Световната здравна организация настоява трансмазнините да спрат да се влагат в производството на храни. Част от по-богатите страни вече сами са ги премахнали, като са наложили ограничения върху съдържанието им в пакетираните храни. Някои дори са забранили хидрогенираните масла, които се използват в промишленото производство. Целта е постепенно да може да се заместят трансмазнините от хранителните продукти с такива технологии, които не позволяват, нали, производство на трансмазнини. В момента обаче едва в 43 държави в света има забрана за частично хидрогенирани мазнини или задължително ограничаване на количеството им в продуктите. За храните, които достигат до българските потребители, важат правилата на Европейската комисия. Хранителните продукти за продажба на дребно, ако съдържат трансмазнини, те да бъдат до 2 грама на 100 грама мазнина. Аз продължавам да мисля, че нямаме контрол на тия храни, където се влагат такива мазнини, за количеството на трансмастните киселини.
Ще изчезнат и трансмазнините и в храните, които откриваме на щандовете у нас. За сега здравните власти забраняват частично хидрогенираните мазнини да влизат само в менютата на децата, в училищата и детските градини. Там ние можем да контролираме внасянето или не на трансмазнини с хранителните продукти, а при възрастните лица по-скоро е на ниво самосъзнание. Забранено е да се използват в училищни столове и буфети и въпреки всичко, често пъти родители алармират, че това не е факт и не се спазва. В същото време списъкът с продукти, които съдържат опасните мазнини, става все по-дълъг. Заради ниската им цена, у нас дори се влагат в повече продукти от това, което откриваме по щандовете на магазините в Европа. Специфично за България се използват и в тъй наречените емитиращи млечни продукти. Това е просто пълна дискриминация по отношение на бедното население. Бърза проверка в търговската мрежа показва, че от множеството изкушения на рафта, трансмазнините са отбелязани само на някои от продуктите, но не и количествата им. Оказва се обаче, че производителите на храни нямат такова задължение при етикетирането. Производителите не са задължени да поставят на етикета количеството на трансмазнините. За съжаление, трудно разпознаваеми са. Често пъти етата, т.е. овкусителите, тотално маскират тяхното присъствие. Това прави откриването им в продуктите на щанда почти невъзможно, казва Симеон Даскалски. Заедно с него преглеждаме етикета на произволно избран снакс от рафта в магазина. Не виждам да пише за частично хидрогенирано или някакъв вид друг палмова мазнина. Не на всички е много ясно написано на етикета. Битката на Сдружение за достъпна и качествена храна е да принудим производителите да оповестяват какво съдържа един продукт. Докато това се случи, потребителите сами трябва да откриват продуктите с опасните мазнини на щанда. Проблема при тях е, че наистина са добре опаковани и потребителя първо тръгва към атрактивни етикети, чак след това го чете. Съдържанието на трансмазнините в храненето на населението да е по-малко от 1% от общият енергиен внос на храната. Според сметките на диетолозите, в една поничка има 5 грама трансмазнини, в малка порция пържени картофи 6 грама, в един бургер между 7 и 11 грама, в една супена лъжица маргарин почти 7 грама, а в един круасан 2 грама. Начинът да избегнем тяхната консумация е като приготвяме сами храната си вкъщи и храним се с повече плодове и зеленчуци. Заради препоръките на Световната здравна организация, много от големите производители на храни сами ограничиха или въобще премахнаха хидрогенираните мазнини в производството си. До пълната им забрана обаче всичко е в ръцете на потребителя. Дали да консумира или не. Опакованите изкушения на рафта. Очаквам и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна.